Състоянието на тримата тежко пострадали при изтичане на амоняк в град Елена вчера остава критично. Още 7 души са пуснати за домашно лечение. Двамата мъже и жената, които са в Търновската болница с сериозни изгаряния на дихателните пътища, все още са с опасност за живота. Още по темата в репортажа на Зорница Илиева. Тримата най-тежко пострадали са в съзнание, но заради белодробния отток говорят и дишат много трудно. Стабилизирани са нещата, има подобрение в момента. За усложнение, има още вероятност. По очите имат поражения, сега дано да останат без поражения хората, но... Не искам да коментирам просто. Не ми се говори с това. След инцидента с изтекли амоняк вчера, днес всички бяха на работните си места, но още не могат да забравят случилото се. Дойдоха всички служби, пожарна, гражданска защита. Нашите специалисти спряха инсталациите и спряха изтичането на амоняк. От гражданска защита казаха, че няма опасност за здравето и живота на хората в Елена. В момента обстановката е напълно нормална. Невнимание доведе до този инцидент. Това е човешка грешка. Категорично, за съжаление, пак човешка грешка. Ново изтичане няма как да се получи, защото в инсталацията в момента тя е изпразнена от газ и се чака фирмата, която да направи ремонт на инсталацията. Веднага след аварията са направени замервания в 3 точки на града, както и в района на 2 училища. Последното замерване е направено днес след обед. Амоняк или други вредни вещества във въздуха на Елена няма. От инспекцията по труда започнаха обстойна проверка за условията на безопасен труд в предприятието.